Здоровья, честиту на имениците Васил, Василка, Веселин, Веселина, Весела. Светът посрещна 2015 с пишни празненства и фойерверки в големите градове. От украсената светя златна зала на музик Ферайн, маестро Зубин Мета и виенските филхармоници пожелаха щастлива нова година. Иня филармоника и... Виенските филхармоници и аз ви пожелаваме честита нова година. Музикалното вълшебство, излъчено в 92 държави, както и от Бостон. Васим Пинерал тято, да я врал са я злачо, пусе на мя фрумоса фо. Ярен кънта лаутари, вара нумър. Различни религии и култури да се обединят в борбата си срещу робството и трафика на хора. Първата си служба за 2015-та Светият Отец заяви, че всеки човек се ражда с правото на свобода. Всички сме чакани да бъдем свободни. Всички да бъдем свободни.